Ало, Стефан ли е? Еми, аз съм една момиче, приятелка на едно друго момиче от класа ти и тя много те харесва, обаче е срам да ти каже. Е едно момиче от 15 до 25 номер. От 15 до 25 номер е момичето и много те харесва, обаче много е срам да говори с теб. Но мога да ти я дам, дето. Ало? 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 Аз съм. Ами, аз съм от класа ти. Да, не ми ли позна гласа? Тя е много срамежлива, но може ли да познаеш коя е? Ами от 15 до 20 номер е някъде там. Хубаво момиче е, такова високо, стройно. И сега е много тъжна, не се виждате, не сте се виждали от много време. Не мога да ти кажа. Абе, аз си намери хоби, бе. Абе, аз си намери хоби, бе.